Малко от рая. Неделя, 20 часа. По нова. Гореща оферта от Технополис. Здравейте, това е новият 3D 40-инчов смарт телевизор Samsung, модел 2014, с 4-ядрен процесор за бърз интернет, 200 Hz опресняване на картината и футболен режим за феновете. Сега на супер цена 1199 лева, а може и изплащане без оскъпяване. Технополис. Лесно е да избереш в магазина или онлайн. Extract the rainbow, taste the rainbow. Булсатком. Една добра колекция от телевизионни програми. Включи се сега само за 4,80. Когато те боли глава, всичко се превръща в мъчение. Довери се на специалната тройна формула на Беналгин за бързо и безкомпромисно действие и ще откриеш, че живота може да бъде песен. Беналгин. Хапчето за глава. Тази вечер, господарите! Златен скунк за Нешка Ромева! Сещате ли се защо съм тук? Ако не се сещам, виждам. Продължават да ни удрят в кантара! Махни се от тук, ти казах! Колко хора си излагал? Я кажи! Сините от зъбите, Колко махни хора се! си излагал? Много! Хиляди! Беги, ще те удари с една сделка, ти кам не ми се смее, бе! Започваме веднага след Хекс-Фактор! В предаването тази вечер. Български учени лекуват рак с охлюви. После 23:57 по часовника на Апокалипсиса. След това Натур Радикум, манен център у нас и най-накрая конска глава събра 5 кг опидиум.